Направи промяна в живота си още днес. Довери се на NutriBullet. Мнозина вече опитаха мощния хранителен екстрактор и се наслаждават на резултата. Аз се зарибих и аз го видях по рекламата и им каза: "Беби, давай да я взимаме тая NutriBomba, защото прави супер вкусни неща." NutriBullet не е блендър, нито джусър. Той не пасира, нито изтисква. NutriBullet е висококачествен хранителен екстрактор. Той пулверизира храната до микрониво и извлича всички полезни съставки. Превръща я в NutriBomba. Финосмяна, здравословна и бързо усвоима от организма суперхрана. А резултатът – ускорен метаболизъм, по-лесно сваляне на килограми, по-нисък холестерол и повече енергия. Знам, както си направя NutriBomba, че със сигурност съм яла за деня и зеленчуците и плодовете, които са ми нужни на тялото. Формулата за здраве на NutriBullet се крие в уникалния дизайн на остриетата му. Патентованото екстрактор острие на NutriBullet завиха храната като циклон и я разгражда максимално. Уникалният ефект на острието се допълва от специалната форма на чашата и от мощния мотор. NutriBullet използвам всеки ден. С една NutriBomba ме засища поне около 4 часа и съм наистина супер доволна от него. Вземи целият комплект NutriBullet още сега. Получаваш една голяма чаша от 700 мл и още две отделни чаши по 500 мл. Свалящи се дръжки, два капака, едно екстрактор острие и едно смилащо острие. И не само! В комплекта е включен и невероятния NutriGuide с полезни рецепти и съвети за твоя здравословен живот. Поръчай NutriBullet още сега. Вземи целият комплект само за 10 вноски по 25 лева с 0% лихва. Попитай и за специалната цена за членовете на Клуб 5 звезди. Потърси NutriBullet на Delimano.bg, в магазини Topshop и в Durmeo Home.